Здравейте, аз съм Петранка Плукчиева, управител на Сдружение Лаборатория за изкуство и култура, град София. Здравейте, казвам се Нора Константинова и съм секретар на Сдружението. Изключително ми е приятно, че тази година Сдружение Лаборатория за изкуство и култура работи по проект към Национален фонд култура, който е по програма за едногодишно подпомагане и развитие на професионалните културни организации в България. Благодарение на тази помощ ние осъществяваме два много интересни културни продукта. Първият, това е онлайн платформата, първата онлайн платформа за изкуство и култура в България, ArtHub.bg. И вторият продукт е 14-тият фестивал за старинна музика, песен и танц Траваганца, който тази година е приютен в най-североизточната точка на България, а именно община Шабла. Уважаема публика, безкрайно ми е приятно, че тази вечер в град Шабла ние откриваме 14-то издание на фестивал за старинна музика, песен и танц Страваганца. Преди да поканя на сцената кметът на община Шабла, господин Мариан Жечев, и председателят на Общинският съвет на град Шабла и община Шабла, доктор Стоева, искам само да кажа, че всички събития в нашата фестивална програма се осъществяват с финансовата подкрепа на Национален фонд култура към Министерство на културата и са под патронажа на господин Мариан Жечев. Няколко думи искам само да благодаря на госпожа Плукчиева, че съвместно успяхме да организираме тази прекрасна вечер в Шабленския парк и да поставим началото на едни много хубави дни, които ще се слушат в нашата община. Това нямаше да стане, ако не бяхме застанали на едни позиции, ако не искахме нашата община да се развива в една нова посока. Културата за нас е била винаги приоритет, затова благодаря и на господин Жечев, и на госпожа Плукчиева, че можем тази вечер да дадем зелена светлина на фестивала Страваганца. Добър вечер на всички. Благодаря на Сдружението и лично на госпожа Плукчиева, че предложиха 14-то издание на Страваганца да бъде в нашия град, в нашата община. Надявам се, че освен нов дом, Страваганца ще намери своята публика тук, в което съм убеден. Пожелавам на всички, на публиката, приятно слушане и гледане, на организаторите и на артистите да дадат най-доброто от себе си и публиката да ги аплодира. За това убеден съм, че всички ще бъдем еднакво мотивирани да го направим. Благодаря на всички, които направиха Страваганца да се случи, включително и на финансиращият орган в случая, в голямата помощ на фонд Култура, за това да разнообразим не само културния живот на шабленци, а и на всички гости, да направим пребиваването им тук още по-приятно и по-запомнящо си. Пожелавам на всички една хубава лятна вечер. Благодаря. Perché?
Община Шабла е новата наша културна точка. Ние я избрахме като най-североизточна община и решихме, че тя ще бъде вратата, от която ще влиза културата към България. Това е един вид надграждане на формата на фестивала. И тази година ние сме предвидили в 14-то ни издание да имаме 5 големи фестивални събития и 2 съпътстващи програми. В края на новата година получихме предложението от фондацията за организация на този фестивал, но предвид така успешното финансиране от фонд Култура, което получи фондацията, мисля, че се получава един прекрасен фестивал и се така. Радвам се, че не отказах на госпожа Плукчева, когато предложи да финансираме, да съфинансираме този проект, този фестивал се състои в Шабла. Култура от такова качество, каквато е класическата музика, класическия танц, повишава нивото не само на, както казах, на културата в Шабла и за всички, които са се докоснали към тази култура тук в Шабла. Което искам да ви кажа за нашата платформа е, че тя дава възможност да намерите вашите онлайн творчески партньорства. Можете да откриете организации, сродни на вашата, с която да осъществявате бъдещи проекти и всичко това събрано на едно място. Заповядайте да разгледате това, което предлага платформата arthub.bg.
чудно. Ще опитам да водя този концерт. Аз не съм много по приказките, обаче ще ми се получи. Само да ви предупредя, че не случайно аз съм така облечен. Всички мъже разчупваме стереотипа днеска и свирим по къси гащи. Но следващия път не може момичетата да свирят тубански. Една от залите на Зелен образователен център даде сцена за изява на участниците от майсторски клас флейта с ръководител Явор Желев, соло-флейтист на симфоничния оркестър на Българското национално радио и преподавател по флейта в Националното музикално училище и Нов български университет в София. Първо искам да благодаря на община Шабла за съдействието, за възможността да проведем тук този майсторски клас. Участниците са 10 от цяла България. В различни възрасти, от трети клас до трети курс в консерваторията. Комбинираме между полезното, което може да свършим първите дни, и концерта, който е така за всички и за публиката. Разбира се, той е много полезен и за участниците. По думите на ръководителя на майсторския клас, флейтата винаги е била и ще бъде предпочитан инструмент. Винаги е имало много деца, които се учат да свирят на флейта. Предстои нашата премиера. Това е музикално-театралният перформанс «Ренесанс» под режисьорството на Георги Грозев. Това е един продукт или една продукция, която е специално създадена за тази годишният 14-ти фестивал «Страваганца». Това е единственият ми почивен ден за цялата година, мамка му! Остават ви още два нецензурни израза до санкциониране. Фак! Остават ви още един нецензурни израза до санкциониране. Подготвили сме да ви представим един сравнително интерактивен спектакъл, който работи върху една смесица на класически текстове и класически музикални образци. Спряли сме се върху Шекспир и съответно музика в изпълнение на живо от епохата. Като тази смесица сме се опитали да я поднесем по един актуален за особеното време, в което живеем, начин, премиера на и начало, старт на един проект, в който ще продължим да поставяме различни класически текстове, Шекспир, Молиер, Корней, с съответната музика в изпълнение на живо.
но да видим какво ще се случи с тези текстове, ако са дори не в съвремието, ако ги хвърлим малко по-напред, в едно, може би не толкова далечно, антиутопично бъдеще. Уважаеми дами и господа, изключително ми е приятно, че тази вечер сте част от нашето четвърто събитие от фестивалната програма на 14-то издание на фестивал Страваганца, фестивал за старина музика, песен и танц. Ще чуете Клод Жервес, танци, алеманда, павана и отново алеманда. Много ви молиме, между танците не пляскайте, но можете да танцувате. Днес сме дошли тук да зарадваме публиката с малко барокова музика. Като казвам малко барокова музика, имам предвид, че започваме с танци от Клод Жервес, минаваме през Арканджело Корели, Боа Муртие соната, след това свирим Хенри Пърсел от Кралицата на феите и накрая завършваме с Моцарт. Малко да влеземе в класиката. Надяваме се да хареса на публиката това, което ще им свири. Цигулка, виола да гамба, която е един характерен, специфичен, старинен инструмент, използващ се точно в барока най-много. Китара, китарата ни замества басо континуото. И виолончел. И просто се събрахме от година и половина, така, за да свирим нещо различно, примерно от оперна музика, както ние цял живот свирим оперна музика, а сме влюбени в камерната музика. Малко да сменим репертуара.
че 14-то издание на фестивал Страваганца тази година се осъществява изцяло с финансовата подкрепа на Национален фонд Култура. Притежава в себе си 5 основни големи музикални събития, които вече текат, и наистина сме много щастливи, че съотношението между красивото Северно Черноморие и прекрасната класическа музика, която звучи, е чудесна компилация, която ние също така ще качим на нашата платформа ArtHub.bg. Останете винаги с нас! Уважаеми дами и господа, братя и сестри, приветстваме ви с добре дошли на концерта на Дамски камерен хор при храм Свети Атанасий, град Варна, с диригент Евгения Григорова. За нас е чест да участват в това духовно събитие в прекрасния град Шабла и да бъдат съставът, който пое ангажимента и честа да направи заключителният концерт от 14-то издание на фестивал Страваганца за старинна музика, песен и танц, който се осъществява с финансовата подкрепа на Национален фонд Култура и е под патронажа на кмета на община Шабла, господин Мариан Жечев. Тази година в рамките на фестивала бяха проведени два майсторски класа за млади оперни певци и класическа флейта, участниците от които изнесоха заключителни концерти. Осъществи се класически концерт на квартет от София и квинтет от Варненска опера. Част от проявите преминаха в Зелено-образователен център и Градския парк. Представена бе книга, публиката имаше възможност да се наслади на една театрална постановка. Артистичният директор на фестивала Петя Плукчиева обобщи проявите от 14-то издание. Равносметката е, че тази година за първи път ние имаме 34 участника, като от тях 3 големи ансамбъла имаме като участие и възстановяване на майсторският клас по флейта, който не беше провеждан доста време. Така че за мен посещаемостта от към артисти е на много високо ниво. Освен това, ние постигнахме за мен една много дългогодишна мечта е, че имахме и нашата фестивална премиера, музикално-театрален перформанс Ренесанс, която беше на 10-ти, е създаден специално за 14-то издание на фестивала.
Бъдещите планове са прекрасни, но за съжаление искаме да изчакаме как ще се развие COVID-ситуацията. Нашата голяма идея е 15-тият юбилеен фестивал да се превърне в международен и да бъде поставен премиера на името на произведението, което ние сме взели като лого за нашия фестивал, а именно това е сватбена ренесансова музика от Una Stravaganza dei Medici. Искаме да го превърнем в оперен спектакъл. Една прекрасна творба, прекрасна музика. Надяваме се това нещо да го осъществим и да имаме международни участници. Мен се мъже не среща, а съм сам на света един. Със сърце и със буйна кръв гореща, на мен.